The Crossing. Ало, е тук, ще е хубаво да ги мятаме. Е, тук е идеално. Таман. Ама трябваше да апгрейдам, ако карай. Ето пак, е, не. Абе, да. Аз съм апгрейдах само пушката още малко. Аз лично съм пипал. Shit. Shit. Така, значи. Добре, от... Еми, а ти имаш подобно ниво, между другото. В първата част. Добре. И аз да знам това мятащо. Нещо. Нещо. Нещо смешно. Така, колко ми... Енемис ще има... Колко? Некво, дето... Тича бързо... Тихия... Два хантера... Значи, май по-добре... От високото да се мятат, а? А пък на моста... А как ротейтваш това? Шипове. Р? А, да. Не, не, не там. Май отгоре по-добре. Тупци, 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 така. Моста ще слагам сега шипове. Е, бре, аз ако го хвървам, смисъл да го направят да хвърчат на там. Няма ли паднат, да паднат на ония мост? Е, чак толкова силно мисля, че няма. Окей. Така. Ей, че не ми стигнаха. Нищо. Добре. А, влакчето на къде е сега? Надолу май, точно. Да. А чай, те на къде трябва ходят? Е, сега по моста ще идват. Ам те и през двете врати ли мога минават? Да. О, хубаво. Така... Пуска. Да. Давай, Ванка! Ууу, това е много гадно, бе. Уоо, кой ще е? Нека в хънтър тук стреля. Кой това е голямото? Ще да умре, бе. Яло ти изби нашата. А, така, бе, браво, ти трябваш да направиш. Така. От тук Саша идват. Ай, ово ти учета. А, така. Оу! Уу! Това те мята ли, бе? Забавя, но не знам. Така. След това ще има почивка, май. Цяло двата май. Оооо, не са ги ни бях ги не. Оле, твоята страна, човек! Ао! О, много сигурно ги мятат и не сна.
А, ти кучето как? Уоооо! Така, ще трябва да сламам по-очек, пани са. Оф! Кучето да само отиваш към моя портал, веднага аз завикам твоя. Значи... Това мята ги там долу, в смисъл моето. Да, ето направо на вагончето. Ага. Така. Съм готов. Окей, пускам. Окей. Окей. Взимам ангизите от него дед пат. Парички. Да. Чакайте, момчета. Много хубаво, че пада този зверклак. Аз ги стрелам отгоре. Ло-ло-ло-ло. Така. Сега мисля, че от двете страни едновременно. О, какъв е това? Мале! Е, сега ще го замаям. Ай, трепи нашите. За теб, за теб! Тост не умира, е. Ти никъде си ги странам тук. Да, твоя герой е точно такъв, между другото. От твоята страна е да знаеш. Да. Още ти имам готова грамадня. Вземи ги. Манки за това. Той е предпоследното, а? Ай. Ставаме много добре. Много се живи нещо. Мале, как те натиснаха? Не, не, окей съм. О, на мен вагона много ми помага, човек, аз... Ако скаш... Ако бъд, това е лялото. Прасвам ти при тебе, имаш почта. А, не, прескочих. О, има някакъв черъп. О, ес. Майко. Как кръкна това? Така.
Добре. Опа, не. Бе, пъръчки, не ми харесва тая работа. При мен ще остане вагончето или? Еми, не знам. Не знам. Защото да сложим повече неща при теб тогава, като и поженяваш да имам 1200. Аз съм на спамя тук. Че сега ще сложа по-почки силен за тях. Да е по-вкусно. Ами, ай, да, при тебе ще сложа, ама аз не знам какво точно. Какво имаш за стена? За стена само от ЕТС. Еми, хубаво, сложи... Двечки имам аз. Къде сложа? Как къде кажеш? Или, не, че, малко по-далечен се сегаш. Ай, тука. Ай. Пъмпкин. Защото аз имам влакчето, човек-то много ги избива, мисля. Пък и ако съм наспамил, дайте тук, не вярвам на минут. Ама знаеш пък. Йо, вие при те. Шит. Забавяне, пия ги, шипове, забавяне. Да, на теб ще трябва повече влакчето, точно. Ху, ай. Ай. А, успех. При те. Да. А, ето влакчето пак ги има на злота. Ах, тия стрелци как ги мразя. Помогнах ли? Да. Достатъчно. Оле, дебеле, до! Шет! Къде е да го замаявам? Еми... А, че, аз ще се справя с това. О, черепа за какво е? И аз не знам, аз си го взех. О! А... Това е дебелия. А, така бе. Гъгъ. 4. 5 май ще ни даре, ако играем на най-високото ниво на турнус. А? 5 ще ни даре на най-високото ниво на турнус. Дуарф Гардиан. А, то яко е. Се награя Югио. Ами, ху. Добре, супер. Да. Еми, до следващия път. И... Да. Ай, бъй.